Това не е храна за бързане, не е за хора, дето броят калории. Това е за душа, дето иска нещо тежко да я държи на място. Гъше месо. Не пилешко, не свинско. Гъше, защото то си знае кога да спре да лети. Кълцано с нож, не с блендер. Малко ориз, лук, червен пипер, черен пипер, чубрица. Разбъркваш с ръка, гола ръка. Ако го бъркаш с ръкавици, получаваш вкус на офис. А който си прави сърмите с робот, нека си търси и баба в интернет. Вземаш хубаво листо. Не скъсано, не твърдо. Завиваш го внимателно, като тайна, която не се споделя. Нареждаш ги платно, като братя на една трапеза. Оставяш ги да къкрят часове, без бързане. Щото сармата не се готви, тя озрява като човек. И като я сипя в чинията, не искам салата, не искам приказки, искам тишина. Защото в този момент аз съм у дома.